European stocks rallying today. Let's get Имаме рали на европейските акции днес. Да научим повече за пазарите от Юан Потс от Bloomberg London. Какво ново, Юан? Да, на световните пазари има глобално рали. Това вдигна MSCI всички страни до рекордно високо ниво. Ръстовете се простират от суровини до развиващи се пазари. Инвеститорите все още обаче следят за евентуално разделен американски конгрес, 3,5 часа от търговския ден в Европа. Акциите в целия регион са с ръст. FTSE/MIB е с 2,1% ръст, DAX с 1,9% ръст, два от най-големите печеливши индекса. Някои от най-големите ръстове са в технологичните акции, фьючерсите на NASDAQ 100 с 1,8% ръст, контрактите на S&P 500 добавиха 1,5% и всичко това сочи към позитивен старт на Уолл Стрит. Всички 19 индустриални групи на Stoxx 600 в Европа са в зелено. Новоизбраният президент Джо Байден обеща да предприеме мерки срещу пандемията и да извърши организирано предаване на властта, но президентът Тръмп казва, че обмисля да предизвика резултатите в съда и досега отказва да ги признае. Американските държавни облигации са стабилни, както и долара, последната слабост на американската валута, насърчи суровините и петрола и златото поскъпнаха. На облигационните пазари доходността по гръцкия двугодишен дълг е под нулата за пръв път. Петрола напредна до $38 за барел в Нью-Йорк. Фьючерсите поскъпнаха с 2,5% след ралито на пазарите на акции и повече сигурност за резултата на американските избори. Петролните трейдери обмислят евентуална промяна в политиките от фискални стимули до ирански санкции. Има големи ръстове в турската лира. Да, турската лира се повиши най-много от март 2019. През уикенда президентът Ердоган уволни гуверньора на Централната банка. Последва и оставката на финансовия министър. Това повиши спекулациите дали страната би могла да се насочи към по-ортодоксални политики и да вдигне лихвите. До сега турската лира бе най-зле представящата се сред развиващите се валути. Инфлацията е двуцифрена, страната има висок дефицит по текуща сметка и резервите в чуждестранна валута намаляват, но има много позитивност за инвеститорите. Турската лира е с 5,5% ръст спрямо долара. Thank you very much for this information, Ivan.